Докю ако получи пас, Холанд тича в центъра. Дали тук няма да последва първи гол? Топка за Холанд! Удар 1-0! Още в 9-та минута Холанд показва, че нещата са съвсем ясни за него, когато хване топката в наказателното поле при тази ситуация. Какво направи Манчестър Сити на контратака? Това може и беше първото по-организирано нападение. Холанд пусна си косичката, малко да покаже. Каква буйна грива. Ох, майко. Холанд веднага, без абсолютно да се бави, без абсолютно никакво забавяне, през центъра, точно Тиджани Райндърс. Райндърс към Холанд. Холанд няма какво да направи от тази ситуация. И българското знаме и то там. Голът падна пред българи. Най-вероятно са фенове на Арсенал обаче. Райчо не можа да направи нищо и така. Мартинели се измъкна, това ще е 1-1. Един на един Мартинели успя да вкара. Мартинели прави резултата 1-1. Ето, че гола падна. Имаше просто логиката сочеше Арсенал да изравни. Няма как просто след толкова голям напън цяло второ полувреме Арсенал да не изравни, хора. Цяло второ полувреме Арсенал чакаха това нещо. Този гол. Един да се измъкне. Вкараха 200 човека в нападение. Мартинели направи Копакабана на Донарума. Вижте само още веднъж. Езе ли даде този пас? Никаква засада. Страхотен пас на Езе към Мартинели. И хоп, Копакабана. Къде си излезнал? Стой на вратата. Браво, бате! Матчът завърши без победител между Арсенал и Манчестър Сити. Холанд вкара гол в 9-та минута. След това Арсенал като натисна толкова здраво, че Сити някакси успяваше да издържи, но в края рухна. Мартинели с гол в 93-та минута. Равенство между двата отбора. Ще се получи много добър матч.